Здравейте, уважаеми зрители, и как сте? Добре дошли в предаването Диагноза. Единствената напълно свободна трибуна на словото, и то не само в българското медийно пространство. Това е предаване, предназначено за умните и мислещите хора, които са освободили своето съзнание от догми и идеологеми. И сега тъкмо вие, солта на тази територия, е добре да насочите вашите антени, мозъчни приемници и умове към това, което ще кажа. Но също така да се постараете да вникнете в него и да запомните фактите. Да започваме. Колко души населяват територията, наречена България? Този въпрос задавам от години в своите телевизионни изяви, в публикации и книги. Преди около 30 месеца от същия екран попитах Le Pompier Soleil, пожарникарката Слънце. За кого са магистралите и останалите обекти, финансирани от бюджета, с които се пъчи като коч на тръне, както казват във Видинско? Не и за българите. Само след максимум 15 години ние ще бъдем малцинство в собствената ни страна, в татковината ни. През последните няколко месеца най-сетне взеха да ви говорят за броя на жителите като елемент от националната сигурност и за изчезването на българите. Каква сигурност като няма нация? И защо другарите учени, чието интелект се равнява на прогимназиални от преди 70 лета, се сетиха чак сега за този проблем? Аз го поставям още от 1991 година. Не съм представал, защото той изчерпва понятието национална сигурност. Не ме интересува сигурността на другите народи, а само на българския. Може да звучи не модерно, не глобалистки, не по-европейски, но моите схващания са консервативни. Надявам се в добрия смисъл на думата. Ала хайде да хващаме бика за рогата, както се казва. Колко и какви хора населяват тази територия? Ако щете, опит за държава. Защото в никакъв случай това, в което живеем, не е държава. Държавата е политическа организация, създадена от група хора, наричани народ или нация, което е едно и също. Те населяват обща територия и са се споразумели да бъдат равни пред едно законодателство, да имат общо управление, което да следи за спазването на това и да ги брани от врагове. Нищо повече. Няма да обсъждам вариантите на независима, васална, федеративна, конфедеративна и прочия държавна организация. Държавата бива основавана от хората, за да им служи, а не обратното. Управниците, правителствата са техни слуги. Това е и основното значение на думата министър. Едно от най-глупавите неща, изричани през последния век, е въпросът, с който убития американски президент Джон Кенеди се обърна към своите съграждани. Запитайте се какво сте направили за държавата. Не гражданите трябва да вършат нещо за държавата, а тя за тях. В противен случай, за какво ние? Можем да живеем сами, всеки за себе си, без организация на общността. Впрочем, упорито ни тласкат тъкмо към това. И така, колко души обитават опита за държава, носещ най-древното и гордо име България? Повечето от вас не знаят, но фактически Диагноза никога не е спирала. Тя се преобрази в едноименен сайт в интернет. В публикация за него през август миналата година разкрих: само през 2014 година населението на страната ще намалее с повече от 400 000 души. След тях представителите на други етноси едва ли ще надхвърлят една пета, 20 000, предимно мургавелковци. По данни на ЦРУ, към юли 2013 година населението на България възлизаше на 6 981 642 души. По мои изчисления на около 6,7 милиона души. В двата случая бройката е по-достоверна от тази, представена от Националния статистически институт в София. Той гласи: към 31 декември 2012 населението на България е 7 282 041 души. Лъжа. За по-малко от 2 години, да приемем 21 месец от преброяването през февруари до декември 2012, то е намаляло с 82 529 души, което е доста далече от истината. Разликата с данните на ЦРУ възлиза на цели 300 399 души, с които тукашната статистика е увеличила броя на притежаващите българско гражданство. Усетихте ли? Ето една от възможностите за разликата. Американските шпиони се стремят да отчитат реално живеещите в България, онези, които са с постоянно местожителство в страната. Многократно обяснявах, че поради умишлено избраната погрешна методика, Националният статистически институт ни заблуди с резултатите от преброяването и представи захаросени числа, които да успокояват, а да не тревожат. Презастраховат се, няма смисъл, тъй като тук май на никого не му пука. Най-вече на политиците, които стават и държавници с извинение. Това е пропаганда.
Необходимост от вдъхване на опасно преувеличен оптимизъм и насаждане на пренебрежение и неприязън към разкриващите истината. Впрочем, май само спря момент, тъй като, кажете честно, кой друг от години вади на показ и подлага на обсъждане тази тема? И съм сигурен, че със съжаление моите данни са най-точни. Как така ще намалеем с 400 хиляди души? С цели 400 хиляди. Вдигането на бариерите за достъп до трудовия пазар на редица страни от Европейския съюз се превръща в основен фактор за това. Задълбочаващата се бедност и тоталната безперспективност са катализаторите на имиграцията и на страната. Вторият фактор е онази с косата. За пореден път повдигам проблема за смъртността. През 2011 година само в София е имало повече от 35 000 погребения общински. За цялата страна около 109 281 души са си отишли. Това по официални данни, но повтарям, през 2011 година. Сега Националният статистически институт посочва ново 20, както се казва. Днес броят на населението на България, внимавайте, възлиза на 6 611 513 души или с 89 000 по-малко от посоченото от мен число. Под данните са мъдри следната забележка. В таблицата са разпределени числата за лицата, отговорили на доброволните въпроси за самоопределяне по етническа група и майчин език. Обаче тя е без значение, тъй като съществува графа "не се самоопределя". И в нея е посочено количеството на онези, които са отказали да споделят като какви се възприемат по народностен принцип. Общо 47 458 души. И те са пресметнати, калкулирани са в общия брой на населението. Това е положението. Вече сме 6 611 513 души, брати и сестри. Но и това не е толкова страшно. В края на краищата от 1878 до 9 септември 1944 година населението на България е нараснало с 500 000 души или от 6 милиона на 6 милиона и половина. Това е естественият прираст на тези 66 лазарника. Толкова са били потребни. След това, при социализъма, започва спад. И в мегаломанските стремежи на БКП и лично на удостения с правешката корона комунистически монарх Тодор Живков е регистрирано увеличаване на населението чрез внос на други люди, не българи. Ето къде е заровена заплахата. Пример за това е семейството на фамозния Кирил Рашков, кой знае защо представен като цар Кирил. То се е преселило от бивша Югославия направо в Катуница през 60-те. Най-страшното става през 70-те години, когато тато договаря с румънския си колега диктатор Николай Чаушеско внос на цигани. Ако обиколите край дунавските райони, можете да срещнете хиляди от тях, които не знаят български език, а някои даже не притежават тукашни документи за самоличност. Тъкмо те със своите средно по 4-5 деца вдигнаха раждаемостта. Немалко хора не вярваха в фактите, които току-що споделих. След време се увериха. Всичко е точно така. Какво е положението сега? По напълно недостоверните, многократно снижени данни от преброяването през 2011, тогава в България са живели 577 139 мюсюлмани. В същия източник четем, че 585 024 нашенци се изживяват като турци. От тях 564 000 и кусор говорят турски език. Ромите, циганите са едва 320 700. Нашумелите напоследък, помаци, чисти българи, не съществуват според статистическите данни. Миналото лято Мехмед Дикме, един от основателите на ДПС и бивш министър на земеделието, направи признание, което оборва данните на официалната статистика. Моля да видим първото съвсем кратко видео. Имаме ли възможност да го видим? Броят на мюсюлманите в България, на помастите и турците е далеч над 700 000 души. Става дума за чудесни наши сънародници, изконни българи. През 30-те години на миналия век те започнали да връщат своите истински родови имена. Обединявали се в организацията Дружба Родина. Но след трагичната дата 9 септември 1944, Комунистическата партия ги обявила за великобългарски шовинисти и фашисти. Терористични отряди започнали насилствено да турцизират българите в Родопите. Те били оглавени от чумкари като Кирил Василев, жив и на всичкото отгоре академик, Никола Палагачев, сетне министър, Анастас Примовски и други престъпници, слуги на Интернационала. А лидерите на Дружба Родина или били избити, или натикани в концентрационните лагери и затвори на деспотичния комунистически режим. Знаете ли това?
По същото време, пак с терор, комунистите македонизират българите в югозападна България, неправилно наричана Македония или Пирински край. Като теглим чертата, какво заварваме днес? В момента населението на България е около 6 милиона и 600 хиляди души. Около милион от тях се смятат за турци, помаци и прочее. Повече от 1,5 милиона са различни видове цигани. Няма нищо лошо в циганския произход. Но все пак това е страна, в която основното население все още са българите. И се предполага, че подобно на Израел, който официално е еврейска държава, нашата следва да бъде българска. А не! Пък и да не се лъжем, през 39 от последните 70 години бяхме управлявани от цигани. В своята просопография на диктатора, задълбочено изследване на родовите корени на Тодор Живков, Тодор Балкански, старши научен сътрудник в Института по литература на БАН, доказа: истинското фамилно име на Байви Тодор е Замфирков. На цигански Замфирков ще рече Живко. По майчина линия тиранинът бил циганин от Влашко, а по бащина от Орханийско, Ботевградско. На страница 37 от споменатата монография, която е в ръцете ми, е записано, че навярно прадядото на Тодор Замфирков Живков бил човекът, който носел набодената напред глава на Георги Бенковски. И така, цели 35 лазарника тиранин на България беше циганинът Тодор Замфирков. Остават още 4 години, до 39. Кой е другият? Нека видим едно съвсем прясно свидетелство на другера Цветелин Кънчев, лидера на циганската организация Евророма. Моля, ако може, пуснете второто видео. Добре, как ще водите? Тая държава по едно време имаше циганин премиер, а ВМРО беха в коалиция с него. Тогава не съм видял нищо да кажа срещу циганизацията. Нищо не съм видял. Това звучи лицемерно. Защо? Тоест, обвинява господин Джамбазки в лицемерие. Не, аз излагам факти. Кой циганин на премиер? Моля? Кой циганин на премиер? Иван Йорданов Костов, който винаги съм казал, защо не тръгне да ме съди този човек, че не е циганин и да в съда да си докажем обратното. Той има циганска кръв. Моля? Коментарите са излишни. Всеки има глава на раменете. За да не кажете, че все другите са невиновни, нека кажа аз. Българите спряха да раждат по две причини. Едната е, че нямаше смисъл. С национализацията на средствата за производство, особено на село, беше унищожена необходимостта от деца, от работна ръка. Втората е невъзможността рожбите да бъдат отглеждани в нормални условия от своите родители. Майките ходеха на работа, доходите бяха мизерни, жилищата също. Да не говоря за постоянния недостиг на елементарни стоки и услуги. Партията се грижеше умовете на мълчуганите да бъдат натикани в съответното униформено болшевишко мислене, досуш като паналните комплекси. Така се пръкне и армията от съвременни комплексари. Но за нея е друг път. Всъщност, комунистите ликвидираха самото мислене. Главното качество, което отличава човека от животните. Вместо хората, мислеше партията. Дълги години начало на партията стоеше такъв титан на мисълта, какъвто беше другарят Замфирков Живков. Резултатите? Вуаля! Ето докъде другарите докараха нещата. Населението все повече застарява, докато раждаемостта продължава да намалява, което ще доведе до още по-висока смъртност. Неизбежно е. Най-процъстяващият бизнес от нас е погребалният. След десетилетия няма да има кой да изкарва пенсиите, особено високите на червената фашистка номенклатура. След 3 петилетки българите ще бъдат малцинство в своята татковина. През това време изчезват малки, прекрасни българчета. На 6 май 1997 година не изчезна, беше отвлечен Съвестин. Помните ли това чудесно българско момченце, което днес е Всъщност, на колко години е? Няма нужда аз да казвам. Ще попитам неговия баща, художника Тодор Дянов, който е в студиото. Добре дошъл. Здравейте и на зрителите. Той вече си е мъж. На колко? Минаха 15 години от тогава, на 23 и 4 години. Той е истински мъж. Да, той си е мъж. Ако беше тук и ти се беше, нали да ти си говорим? Ти приятел. Да, предпочитам по-естествено. Ако ти го беше гледал, може би той сега щеше да завършва висше образование. Със сигурност. Със сигурност той пак нямаше да остане в България. Но аз не знам съдбата му каква е в момента. Онова, което все пак беше доказано, и то, защото ми изнесоха документи отвътре, нали, знаят се имената на двамата, които са сержанти от полицията в Ловеч. Те
организират цялото отвличане. 99-та година... Стой за миг, нека повторим. Двама сержанти от полицията отвличат, значи извинявай, аз ги наричам още милиция. Да? Да, аз по-нататък, ако сега ще обясня каква е разликата между милиционерска и полицейска държава и правова държава. Нали? За съжаление, ние си имаме наистина милиционерство на вътрешните работи. Точно, по върховете, не говорим за редовите полицаи, които не са от това време. Да, не, ти говориш за двама сержанти. Така, бягат 99-та година в Канада. Всичко това е потулено, до ден днешен не се прави нищо. Самото дело за съвестим продължава да е строго секретно. Това е много страшна държавна тайна. И тъй като монопола в България по издирване и досъдебно производство се държи именно от МВР и от прокуратурата, които продължават да бъдат военизирани милиционерски пирамиди, в които няма върховенство на закона, а целесъобразност на по-висшата мижитурка. И така до върха. Абсурдите са достатъчно много като практика. Хората ги знаят. Това не е само Съвестин. Но Съвестин е едно българче с едно единствено име, означаващо съвест. Съвест. Единствено в България. И точно тази съвест красива я няма в България. И аз воювам в продължение на вече 15-16 година с нищожества, облечени на власт. И те продължават да се гаврат. На моменти просто няма как да изразя тази абсурдна действителност, този кошмар, в който постоянно живея и тази непрекъсната борба. Аз не се боря с нищото. Аз се боря с нищожества на власт. Аз не се боря за нищо, аз се боря за нещо най-изконно за моето дете. Имах много заблуди в началото, тъй като то наистина беше невероятно умно дете, че помни. Рано или късно ще се върне. Не, има достатъчно начини, когато се предизвиква частична амнезия, не само при деца и при възрастни, но при деца остава трайна. Идва пубертета и те заживяват въобще с друго самосъзнание. Тоест, това ми беше една от заблудите. Другата, мислех, че държавата ще направи нещо. То няма държава. Напротив, моето наказание е, че имаме официално призната държава. Да. И по Конституция, значи... Но ние с теб нямаме държава. Ти даде определение за едно определение за държавност, а по Конституция държавата това са трите власти. И аз се боря с тези три власти, т.е. с хората начело на всичките тези власти през годините, поименно. Така, пак малко накъсахме нещата и си загубих мисълта. Не. Едната ми заблуда беше, че той много помни, оказва се, че съвсем в момента може въобще да не си спомня. Първи клас беше, предизвиква се частична амнезия, идва пубертет, знаете, ничерите са отвлечени на тази възраст, дори са си знаели родните места и какво са вършили. Така. Значи той... Не, по-различно е. В доста по-различно е леничерството. Доста по-различно мога да кажа, че той е малко като членството в БКП. Първоначално е било така. Да. Но става въпрос, че след част от елита. След пубертета човек заживява по друг начин. Да. Моята държава до ден днешен няма орган за издирване на българи зад граница. В последните години сложиха някакъв там офицер, представител към посолствата и дрън-дрънта пляс. След като няма с какво и как да издирваш някого, какво издирваш? Добре, Съвестин да не е уникален случай. Не е уникален случай, той е просто известният случай, не само в Европа. И този най-известен случай, най-скандален случай на отвлечено дете, държавата продължава да не го издирва по вина на хората, които са начело на съответните органи и институции. Защо наричам държава? Защото това е моето наказание. Тя официално, както повтарям, призната държава, членка на Европейския съюз, в ООН преди това. И когато отида в друга държава, нормална, ми казват, но вие си имате държава, тя е длъжна. Да. А моята държава се оказва, че не е длъжна. Нека нещо да прочита, за да не... Така, значи... Направих един прецедент. Започнах моля да ми извиниш, преди да прочетеш, трябва да дадем шанс на рекламите и след това ще продължим. Добре. Това е положението. Държавно. Да. И така, макар и с изкривена усмивка, нека да продължим. Искаше да прочетеш
цитат от документ. Какъв е документ? Да, значи аз се осмелих да направя един прецедент и да дам под съд МВР, които там бяха всички отделни органи, общо 11, не както сега, само МВР. Следствие, прокуратура, Народно събрание. Някои ми се присмиваха, но това беше единствения шанс да докажа истината, която се е случила, за да могат и останалите хора да разберат, че не просто на бащата му е мъка и му се привижда отвличане, защото те много елегантно така представяха нещата и в медиите. О, Деянов, то от мъка му се привижда, съчувствайте му. Много лицемерно, много подло, много гадно. И така делата се поточиха много във времето, опитаха се да ги засъкратят, да ми изхвърлят от моето заседание. Аз сам изучавах право, наложи ми се, нямам никакво такова образование. Нито съм се занимавал с криминалистика, но между другото в момента знам повече за трафика, за издирването от бившия министър, настоящия министър и по-предните министри вътрешни, като бяха и главни секретари. Сега те знаят там разните фатки вътре, игри, апаратни, но не и това. Факт е, че не са намерили нищо. В крайна сметка успях да осъда на 3 инстанции прокуратурата най-напред. И ще цитирам само няколко изречения. Да. Установи се, че през всичките тези години, от 6 май 1997 година и до настоящия момент, ищецът сам, разчитайки на своите възможности, се опитва да открие истината за изчезналото си дете, включително и посещавайки чуждите държави в търсенето му. В тези си свои действия той в нито един момент не е подкрепен от държавата в лицето на компетентните за това органи. И това нещо продължава до ден днешен. Това се е произнесъл съдът. Да. То влезе на 5 инстанции в сила. Тъй като такива бяха условията, че в България първо трябва да заведеш частичен иск, за да видиш какво мине, защото може да се получи така, че да осъдиш даден държавен орган и след това да плащаш държавни такси, които надвишават присъденото обезщетение. Това се отмени в Страсбург, слава Богу. Обаче, когато вече на втора инстанция в градски съд увеличих иска на по 5000 лева за бездействие за 14 всички възможни бездействия. 14 възможни бездействия. Прокуратура и следствие. По 5000 лева съм искал. Аз не съм искал обезщетения, а да можех сам да предприема нещо за съвестин, смятах, че бързо ще приключат нещата. Да, ти сам ми каза, че един частен детектив взима повече. Един частен детектив на Запад започва от 35 000 евро. Аз до момента съм получил 30 000 евро от държавата. След 12 години дела. Но на втора инстанция изведнъж нарушиха родовата подсъдност на исковете, защото до 10 000 лева по стария ГПК бяха на районен съд. Не допуснах увеличение и ме принудиха да заведа нов процес само за размера. Вече са виновни по всичко. И какво се получи? Борис Велчев, този сладур, голям сладур, мил човек, да, на яслата на Гоце като съветник, след това без никакви избори наместен като главен прокурор 7 години. По същия начин никакъв практически опит. Съдия, просто абсолютен сладур за народа. Дядовото. Както и да е. Той 7 години, единствената му дейност за съвестин беше да обжалва. Ще перефразирам, да. 7 години. Виновни сме по всичко, но не му дължим обезщетение. Добре, тези хора нямат ли съвест? Извинявай, детето ти е съвестин, но те нямат ли съвест? Ами точно това е показателното. Аз тези хора във всички официални документи, хората в интернет ще видят, ги наричам човекоподобия. Не човекоподобие, а човекоподобия. И предварително пояснявам, тъй че ако стегнат други съдебни процеси, да са ясно. Тире. Външно много приличат на хора, но всъщност са изроди, маскирани в човешки образ. Това е кратко и ясно. Така. И понеже първото обезщетение беше 700 лева, за това, че в нито един момент това детенце не е издирвано и са нарушени всички мои права като родител, да пак ще кажа, в тази държава не само на мода, толерирани, покровителствени са всякакви изроди, избърканяци, а родителът е наказан. Той е в незавидно положение за това, че е родител. Не, той е наказан много по-силно, защото един път отвличат детето му, най-скъпото му, и след това за всеки един родител за държава. И за тези майки, които там едва могат да получат 30 лева. И сега пак се сещам. Първото нещо, което тази държава предприе за съвестин, 1 месец след отвличането му,
беше да спре детските му надбавки от 1 лев. То тогава 1000 лева с 3 Да. Това беше грижата на държавата до ден днешен. Да наговорим колко заплахи, колко изнудвани и какви ли не неща са опитвани спрямо мен. Също първата пък акция на 9-то районно и СДВР тогава беше 13 човека се събраха, ми извикаха, там ушки имало нещо за детето, а то беше за да ме предупредят, че ще ме смачкат, ако изнасям неща в пресата и обществото. Заплахи от държавата. Да, от 13 полицаи. А хората, които на своя глава тръгват и работят и доказват, че са вестими отвлечени и качен в малка кола, бяха изгонени. Те пострадаха за това, че бяха полицаи на място. Аз разделям нещата между истински ченгета и други, които са си мекерета. И това, айде да кажа, разликата между милиционерската държава, в която продължаваме да живееме, и правовата държава. В правовата държава има върховенство на закона. Справедливост няма никъде. Въпреки това и президент може да бъде подведен под отговорност. В Германия президента да си подаде оставката миналата. Това е вече моралната отговорност. Говорим и за съдебна, и за всяка. А тук, каквото каже по-висшата межитурка, по целесъобразност, труда на долните служители, които нещо са свършили, те може да не са полицаи, може да са в друго министерство, и мотива на кино. И стават виновни за това, че си изпълни дълга, за който получават заплата. Какво се получава, когато бъде осъдена държавата, значи държавен орган тук или в Страсбург? Обезщетението се плаща от бюджета на съответния орган. Да. В случая прокуратурата трябваше да ми изплати тези неща, т.е. Висшия съдебен съвет, той е разпределител бюджетник. Но няма лична отговорност. Да. Въпреки че и сега има закон за задълженията и договори. Онзи, който е причинил виновно друго му вреда, е длъжен да я поправи. Ами тези суми, които получава някой като обезщетение, трябва да бъдат върнати на съответния бюджет от виновните служители. А те се знаят кой е бил прокурор, наблюдаващ, кой е бил следовател. В моя случай конкретно. Същото и в Страсбург. Там се знае едно дело, като е спечелено, кои са го пропустили. Съдии, прокурори или някой друг. Те се знаят поименно, те са били назначени там. Ако това нещо влезе в практика, моментално се решава проблема с покварата, с развалата. Това е българската дума, на онази вносната, за която непрекъснато се говори, хората даже не разбират какво значи. Защото ако платиш вредите, които си нанесъл като прокурор, съдия, утре няма да слушаш началника или подкупа, си гледаш работата. След това идват административните наказания и дали въобще такъв трябва да бъде съдия. Напротив, в моите случаи, тези, които ми пропустиха делата, ги дигнаха, включително Върховен касационен съд. За съжаление, не им носи имената, за да ги цитирам. През колко прокурори минаха твоите премеждия и през колко вътрешни министри? Татарчев, Филчев, Велчев, сега е четвърти. 4. Сега е четвърти. Между другото, Филчев не ми е пречил лично, докато Велчев конкретно и Татарчев. Да бе, Велчев, след като обжалвал срещу теб извинявай, Значи, жалбите, които са, те са от главен прокурор. Би трябвало на първа инстанция районен съд да е районна прокуратура. Велчев не се явява лично, не си слага лично подписа, а главният там е да си какъв на прокуратурата. Но това е задавление на Велчев, не на някой друг. Смее ли някой друг да направи нещо без него? Гледай, може би зрителите ще попитат наистина, то е логичен въпрос. Кой има полза? Кой имаше мотив да отвлекат Съвестин? Значи не само Съвестин. Хайде да почнем по-назад. Добре. Неща, които не съм подозирал, че са съществували в България. Имаше един указ 68 или 69 година за разрешаване на раждаемостта. Да, помня. Там един пленум. Положителният резултат беше, че ние действително гонехме 9 милиона. Не по този начин, съжалявам, че ти го казвам. Това беше целта, нали? Която в широките маси знаехме. Така. С големите привилегии за трети деца. Но това, което е било тайната, че в родилния дом държавата плащаше 500 лева и купуваше бебетата срещу подпис. Абортите криминални, ма била на 60 години, ушки не може да забременява, срам няма срама, ражда, ученичка на 13 ражда. Срещу подпис в родилния дом 500 лева. Узаконена търговия с деца. Българските семейства винаги са имали проблем да осиновят бяло бебе. България е изнасяла оръжие, каптагон на дете и бебета.
Ако за двете Това неща бебета се да знае... не го знаех признавам. Не, навържи го логично и вържи и ще видиш. Разбираш ли? Да. И какво става, когато идва тъй наречената демокрация, някои казват менструация и много дълго продължава да ни цапа, всеки си приватизира съответен канал. Контрабанда. Каквато на човек му дойде в България, тя не съществува без благоволение, покровителство и организиране от висшите етажи на властта. Защото аз твърда, включително и с теб съм спорил, че в България няма класическа мафия. В България има нещо много по-страшно. Не, мафията си има държава. България върлува държавен бандитизъм. Тези, които са на властови позиции, нагоре-надолу или техните лакеи. Хората, от които чакаш защита и закрила, всъщност те унищожават. Те не са истинските мафиоти, те са истинските мафиоти са някъде по къщите на Драгалевци, Бояна и нататък. Нищо, ще им прочита нещо от египетско време, това не е веднъж в историята случено. Тези, които си въобразяват, че унищожавайки нашите деца и цялата територия, наречена Република България, защото не само население, територията ни се унищожава, обезлюдява и пустее. Където и да отидеш. Наистина много са толкова много нещата, че в един момент аз няма как да ги избълвам. И за да не говорим само за държава, за орган, ама има конкретно виновни лица, каза го. Ами хайде в моя случай, кои са виновни? Нека изчака зрителя миг, да? От самото начало. Иван Костов, той ми се присмиваше, когато направих гладна стачка, без прецедент в света, за да има все пак някакъв закон за детето в България. Това е моя заслуга, първата ми. Аз рискувах себе си. И припадах там, а не те, когато ушким срещу Конституцията, гладуваха и надебеляха. Иван Костов е първият виновник. Ако не е съгласен, има съд и да докаже, че нещо е разпоредил и направил. Да. Следващия премиер поред. Също. Симеон Сакскобургготев. Да. Айде да не го коментирам. Нека той да каже нещо, какво е направил, като има толкова много деца и внуци. След това Сергейчо. Ами той обжала едни 5 лева, които го осъдих. Защото исках да тиражират снимките на Съвестин в чуждата преса. Това е задължение на държавата, за да бъде разпознат. Той като не бъде разпознат, как някой ще получи сведения? Той пък обжала едни 5 лева. Не искаш да ми даде 5 лева. Да, смешно. В същото време ще идем собствено. Да. Така. Кой е следващия? След Сергейчо. Разбойко Борисов. Значи, той никога, по никакъв начин не е реагирал и е бягал. Много е слухлив пред пресата. Много журналисти са го търсили. Конкретно за Съвестини по мои акции. И когато беше кмет и главен секретар, веднага затваря телефона и млъква. Значи той ми е много безинтересен. Това е едно комплексирано момченце, по-мутренски, което си въобразява, че е нещо. Не и мутра, той е страхливец. Казах по-мутренски, но употребих мудра. Извинявай, само за миг да обясня. Уважаеми зрители, гостите ми решават дали има да има телефонни открити линии или не. Господин Деянов казва, да, не знам дали има зрител в момента по телефона. Ако има, да го чуем. Ако не, да продължим. Има зрител, да. Да, слушам ви. Добър вечер. Да, Бог добро. Минчев съм от Бела Рада, Видинско. Чуйте, на 61 години съм и за да не ви бавя, ще ви кажа моята диагноза за България. За моите 61 години аз никога не съм усетил в България да има опозиция. И моята диагноза за днешното състояние на България е модерен социализъм. В България не се намериха хора, които да извършат смяна на социалистическата система. Украйна го доказва. Украйна ще успее да извърши смяна на системата. Социалистическата. В България правиме промяна. Модерен социализъм го наричам аз, Ваньо Минчев от Бела Рада, Видинско. Това, което е България, диагнозата ми е такава. Бъдете живи и здрави, лека вечер. Благодаря ви. Искам само да ви кажа, че в Украйна в момента ги лъжат, но това е ваше право да вярвате. Те навсякъде не лъжат социализма. Вие не сте изследвали кои са тези, които стоят зад тях. Не знаете, например, кой е Кличко, кой е баща му, кое е семейството. Само преди 4 години Кличко получава, че от същия президент с удоволствие поздравителни писма. Човек искаше нещо друго да каже, че този начин, както с което става в Украйна, да се промени нещо в България, аз ще го допълна малко по по-друг начин. Той е отклонение от темата за Съвестин. Значи, моето така определение, че в момента има 4 БКП-та в парламента.
БКП-БСП. Тя е една БКП, която се е разрулила. БКП-ГЕРБ, БКП-национализъм и БКП... БСП или ДПС. Четири БКП-та са в момента и хората не знам защо се заблуждават. Така. И в тази връзка, понеже за Украйна, и днеска там приказвам, нали, за Люлин, значи масово е настроението сред хората, че трябва да се лее кръв и да бъдат избити. Това е разни социолози, полози, няма да го коментират и няма да го кажат. Но ако поставите, дето сега по прикритие хора и да минат там през Сергиите, през Пазара полиция, ще видите какво е настроението в хората. България в момента кипи. И тези не го виждат горе и си затварят очите и си смятат, ще правят нови кодекси, референдуми и дрън-дрън. Сигурно се страхувам, че тук вече няма да е енергия. Извинявай, майче няма и мъже. Това е другия проблем. Това е другия проблем. Значи, понеже подхвана темата, след като там Станишев тези 5 лева се дърпаше, отказаха да тиражират снимките и аз обявих на пресконференция, че ще запаля еди си кои. Значи, вашите колеги тогава мислеха, че ще пала... Виждали се? Да, нищо, ти говориш. Че ще пала чучела някакви. Но аз запалих портретите с имената им, за да няма съмнение, 7 човека, които тогава представляваха държавата. По реда това са Калфин, Разбойко Борисов, Станишев, Гоце Първанов, Пирински, тогава беше на Народно събрание. Да, председател. Петков, вътрешен министър, Орешарски. С изключение на Пирински, всички останали в момента са активно действащи. Значи аз ми запазвам 2006 година. Не знам. Тоест, нищо не се е променило. Ето ги, същите. Тези, които унищожаваха и принуждаваха да унищожават издирването на Съвестин, те продължават по същия начин да командорат и в момента по върховете на държавата. Чакай за миг, дай да се разберем. Секунда, понеже мисълта ми беше да ня забравя. След това и вечерта по кабеларки, по други телевизии и по Националното радио Хоризонт. Трябваше да обясна, поне стана въпрос за мъжеството, има ли мъже. И аз казах, те след този акт трябва или да ме съдят, защото аз запалих върха на държавната власт, нали? Или да ми се извинат и да направят моите искания, които не са само за Съвестин. Но казах, те ще направят нещо друго. Въпросът съответно от водещите беше какво, включително и по Хоризонт, и аз буквално казах. Те ще продължат да мълчат като фригидни проститутки, кога ги отправяш изотзаде. Няма нито една нецензурна дума. Поздрави за СЕМ. Една година след това, значи това беше на пълнолетието на Съвестин. Една година след това отново депозирах съответните писма до главния прокурор, не някой да ме даде, аз сам си се дадох, при което се извиних, че съм сбъркал, като съм казал като. Да, така е. Какви мъже са? Това мъже ли са? Значи имат охрана, пари, огромни неща. Неограничена власт. Аз съм сам. Нека чуем зрителя, само го поиска. Заповядайте, ако сте на линия. Ало. Здравейте. Добър вечер. Да, Бог да. Добра да. Господин Ефандиев, чуваш ли ме? Да, чудесно. Ало? Чувам ви. Ало? Говорете, чуваме ви. Значи, знаеш ли какво искам да ви кажа? Казвайте. Искам да ви кажа, че да не заблуждаваш народа, а Янко да изкараш пак. А не такива буклучи тук и предават. Няма никой да ти вярва, ей! О, Боже. Аз и никого не карам да ми вярва. Не можах да разбера как можете да противопоставяте Янко Янков на Тодор Деянов. Това само вие си знаете как може да става. Съжалявам. Може би има предвид следващия гост нещо. Не, няма откъде да знае кой е следващия гост. Но няма едното нищо общо с другото. То за първи път не се случва, откакто водя предаване. Аз не съм политическа фигура. Не съм бил в политиката и няма как такъв като мене да влезе в политиката. Няма да допуснат, разбира се. Разбира се. Бъди сигурен, че си забранен човек. Разбира се. Аз съм персона на нон грата за някои телевизии, че камо ли да ме допуснат в политика. Нали ще му бъркам нещата там? Покойният Цвятко Цветков, който е бивш заместник шеф на 6-то управление и беше главен секретар на МВР по времето на Виденов, в едно откровение съобщи, че според него няма голямо престъпление, зад което да не стои МВР. Ти казваш, че
МВР е организирало отвличането на твоя чудесен син. Значи данните, с които стигнаха до мен, че двете лица, които са организирали издирването точно за Съвестин, са сержанти от Ловеч, избягали 99-та година в Канада. Това нещо трябва да го докаже прокуратурата и следствието. Те държат монопола. В България няма частни детективи лицензирани. Има, които се занимават с детективска дейност, понеже не е забранена, за определени неща. Но дори те да съберат определени доказателства, те нямат стойност пред съда, защото не били СРС-та. Ох, Боже. Дрън та пляс. Имаме зрител. Нека да е последния, защото не ни остана почти време да слушаме ли. Изключи толкова за сега. Ти беше, айде да го кажа с ужасната дума, пионер на самозапалванията. Не. Значи в у нас се казва най-новата история. Да. Ще поясна. Значи един от мой кумир, като човешка, колосална фигура, Джордано Бруно. Човек, който е много умен за времето си, който е приеман от императори, царе, крале и е могъл да води спокоен живот сносен. Той се вълнувал от истината, именно, че Земята се върти около Слънцето, не обратно, и е възстанал срещу страшната тогава инквизиция. 8 години в тъмница, за да се откаже, но той не се отказва от убежденията си. Знаел, че ще го изгорят на клада. И го изгарят. Благодарение на това, че го изгарят на клада, идва ренесанса в Европа. Идва наново науката. Защото хората се запитват, добре, защо заради тези твърдения? Какви са тези твърдения? Нали? След това на следващия било лесно да се откаже, но на излизане от инквизиция да каже и все пак тя се върти. Да. Нали? Но вече пътя е отворен. Искаш да кажеш, че Джордано Бруно не се е само запалял. Той е изгорял. Да. Той е изгорял заради истината. Той не е имал лични интереси. Напротив, негов интерес е било да си запази душицата, да си живее по приеми и така, да си изнася лекциите. Но той заради истината, заради човечеството, е изгорял като факла. Аз, освен истината за трафика с деца и отвличане на Съвестин, имам и много лична полза. Моето дете. Но това е най-изконното право, това е най-изконното задължение за всяко човешко същество. Аз, ако не защита детето си, каква друга истина защитавам? Знаех, че в България, ако направя този акт, който беше предизвестен, най-много след мене ще съберат праха ми. Ян Палах в Чехия, знаете какво е станало. Да. Затова отидох в Брюксел, там, за да разбере цял свят какво се е случило. Тогава щеше да има смисъл дори да изгора. Какво стана в Брюксел? Обаче тогава Франко Фратини, Бриджит Чернота, която беше изпълнителен директор при него, бяха всичко предварително подготвили в изпълнение на моите искания. Те не допуснаха да се стигне до самозапалване. Напротив, в часа, в който трябваше да гора, Бриджит Бардота даде личен обяд в моя чест, там и други представители, които бяха. Но виждате, и доклади има от Европейската комисия категорични. Какво става в България? Няма нещо се промени. Добре, а защо търпят? Това е малко отклонение от моята тема. Много са причините. Защото ти зависиш от това. Много са причините като народопсихология. Ние трябвало да оцеляваме векове наред без държавност. Аз говоря за друго нещо. Защо Брюксел търпи? Значи този трафик не съществува само в България. Източните страни изнасят, нека си го кажем, стоката. Било деца за просия, било педофилия, било деца за осиновяване, което е най-благоприятният все пак вариант. Защото деца като Съвестин, продажната им цена официална е 200 000 евро, ако ползваме евро. Къде ги продават? Има си всякакви организации с незаконно осиновяване. Молбиченцата струват 150 000 евро. Румънците ги бяха хванали, беше им забранено международно осиновяване. Каква е всъщност схемата? Открадваш си дете от съседна държава. С изключение на Гърция, тя консуматор и то главно на родилки и ембриони. Защото скъпо струват видимо красиви, здрави, интелигентни вече деца отгледани. Дето споменах се пак връзката с сеничерството. Малки бебета не искат, защото не се знае кой ги е родил, какви ще станат, отглеждат вече родилките от много години. В гръцко семейство, в испанско семейство, в гърка, когато се родител си признава, че изневерил на жена си, жена му прознава, но то се записва като грък. Но знаят износването на бебето, нали?
Снима се детето, както е в момента. Истинска снимка се слага на картонче на сираче, която по една или друга причина го няма. И примерно, нека да не е съвестим, Йован Сръбче. По снимка, по картон, става елементарна подмяна на самоличност и става Асан Николеско кръгъл Сирак. Дори няма фалшифициране. И след това с прехвърляне на законни община се занимават включително фондации за защита права на деца, най-различни. И тук, ето сега се сещам нещо, което така пуска го по форуми, покрай протестите това лято. В закона за МВР има една нова точка в член 140, точка 20. МВР създава под прикритие организации. НПО-та и така. Не е агент под прикритие, който е цели организации. Цели организации. И тя изземва средства, гражданско общество, ти отиваш, ушки им те държат, те те разработват. И никой от тези са по протестите не направи коментар, не повдигна този въпрос в закона за МВР, който е страшен, какъвто не е имало и при Байтошо, нито в по-предния закон за МВР. Тогава техните фондации и организации какви са? Имат ли опасенията да повдигат този въпрос? Когато регистрираш такова организация под прикритие, ти нарушаваш Конституцията и прилагаш фалшив устав. Създаваш тайна организация. И това беше прието по времето на Петканов, Петков, Миков. По едно време той беше. Там някъде закона. Сега пак правят нов закон за МВР. Член 140, точка 20. Айде, прочетете го, правозащитници, адвокати и направете каквото трябва. Това е. Искаше да прочетеш нещо от египетски времена. Свърши ли времето? Но още малко. Значи да спомена. Миналата година сигнал от Лион, че е разпознат младеж, който прилича на съвестен. Сигнала идва през националната телевизия, аз нямах представа, веднага е подаден на МВР, лично Цветан Цветанов по света и у нас 2 пъти, веднага моментално. Какво се оказва? Умишлено са задържали сигнала 3-4 дни, защото след това видеоматериала не се пази в Лион. До ден днешен прокуратурата не знае доклада на френската прокуратура и съд какво са решили. И аз естествено не знам, защото няма как да го знам и не мога да предприема нищо, дори да отида в Лион. Цацаров пуска му 2 жалби, април, юли миналата година, никакъв отговор. Препраща му ги през президентството и през омбудсмана лично. Пак никакъв отговор. Само внасям нови 4 жалби. Ще ги препратя по медиите, за да ги прочитат, защото то няма какво да преразказвам. И какви абсурди? Ми отговарят пак от МВР, от прокуратурата, че във Франция нямат данни за съвестин Тодоров, Деянов, ЕГН-то му цитират. Той не е заминал с война си в Сан-Тропе. Детето е с съмнена самоличност, плюс-минус 1 година от истинската му. Те са по друг начин се издирват нещата. Тоест, не само, че са осъдени, но и вече 15 години дори няма данни за съвестин в другите държави. В 10 държави беше ми задал въпрос, попадат наши деца, знаят се. Не е трудно да се организира издирване, но е много средства. В крайната цена пак е колкото продажната. Добре, ма говорим за българчите за национална сигурност, за катастрофа на демографска. Няма катастрофа. Ценни са само техните деца. Те си смятат, че ще бъдат вечни, а историята е доказала, че не е. И ето това е едно българско издание. Авторът е поляк. Тук е един папирус, египетски още. Значи само тогава тия неща са ставали. Казахме вече, че в своята история Египет е преживял няколко кървави революции. За тяхната сила ни съобщава египетския богаташ на име Иповер. И, цитирам го, главите на децата на князете биват разбивани стените и всички те бягат от града. Бедният стана собственик на техните богатства и докато по-рано не беше в състояние да си направи сандали, сега е притежател на съкровища. Столицата на царя беше превзета за 1 час. Значи хората могат да намерят неща. Не си въобразявайте, че с парите, които плячкосахте, ще осигурите децата си. Знаеш ли какво си мисля, понеже наистина времето аз не можах да организирам издирване съвестин, именно поради липса на средства. Не знам какво ти предстои, не искам да те питам, за да не научават. Но от сега те каня, ако наистина има някакво развитие през идните месеци, смятай тази трибуна за свободна и достъпна, за да можем да продължим този разговор.
Онова, което ми се иска да ти кажа е, че ти говореше за моята държава, казваш, техните деца само имат значение. Ами аз съм роден в България. Не, това не е, България не е държавата. Ние сме родени в държавата, която наказва мен и всички останали родители. Да. Страхувам се, че те мислят, че ще избягат някъде, но там, където смятат да избягат, също нещата отиват по, на зле да го кажем така. Много ти благодаря за участието, извинявай за този, не знам, да спестим името. Спокойна, това на мен ми се е случило за пръв път. На вас, уважаеми зрители, да ви кажа, че с това предаването диагноза за тази седмица приключи, но ви моля да не се натъжавате, да се усмихнете, защото до следващата има само 7 дни. Тогава ще се видим отново и ще ми гостува един мой добър познат, който ще пристигне направо от Калифорния. Известен с предната серия от предавания с това, че се самонарича човека атомна бомба. Заразен от агенти на няколко разузнавания с обеднен уран, за да видим как се бори той с нещо друго, което заплашва не само него, заплашва огромна част от човечеството. От тогава ви моля, усмихвайте се, защото въпреки всичко е толкова хубаво да сте щастливи. Бог да ви пази!